Хубав ден продължава, уважаеми зрители. Цветанка Андреева, Кънчо Стойчев, доцент Георги Лозанов са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Добър ден. Сега, как изглежда терена политическия? На финала сме вече на предизборната кампания. Не остана почти никакво време. Нещо по-любопитно от всичко това, което се случи в рамките на тази кампания, видяхте ли? Госпожа Андреева, хайде като дама ще ви дам първо на вас думата. Ами, любопитно не бих казала. Разбира се, ние си мислиме, че се повтаря едно и също, но всеки път ситуацията е различна. Просто проблема, който се възпроизвежда е един и същ, и това е невъзможността да се състави правителство след поредица от предсрочни избори. Този път, така мисля, че и колегите го наблюдават. Политиците, колкото и да се удрят взаимно в рамките на предизборната кампания, все пак обсъждат идеята за съставане на правителство след изборите. Появиха се и най-малко две формули. Едната е за равно отдалечен премиер, другата е за чисто партийна коалиция. Така че тече паралелно на кампанията и този, според мен, най-важен разговор. Доколко това ще свърши с успех, разбира се, зависи много и от резултатите. Господин Стойчев? За мен ситуацията си е същата, каквато от последните избори и падналото правителство, как да кажа, миш-маш правителство Турлигьовеч, едно събиране напълно нелогично, но така или иначе то се случи. Защо падна? Падна по въпроса за главния прокурор, съдебната система и контрола над правораздавателните органи. Аз не виждам по този въпрос нещо да се е придвижило и в този смисъл напредък няма да има. Нито една от двете страни не виждам за възможно да каже окей, другата страна взима завинаги контрол върху главен прокурор, съдебна система, тъй като е трудно. Тоест никой няма да се откаже, сблъсъка ще е същия. Единствената разлика, която ще наблюдаваме е, че все повече и повече загубваме избирателите, тях вече ги няма. Видяхме сега и частични избори имаше онзи ден. Не съм прочел или чул анализатор, който да казва, че ще нарасне избирателната активност, а и няма и такива данни. Най-вероятно ще отидем още по-надолу. Сега да, разбира се, знаем, че и в Съединените щати гласуват 50% от хората, но едно е да гласуват стотици милиони хора, друго е в малка страна като нашата. Представете си, че даден въпрос трябва да се реши от 10 души, гласуват само 2, 8 не гласуват. И стигаме до момента с легитимността. Това демокрация, да, това демокрация ли? Трудничко ще кажем, че е демокрация. Тоест имаме ни две групи, които са се хванали за гушите по един и същи въпрос. Контрол върху прокуратура и силови органи. Изобщо не ги интересува и двете групи какво става с българския народ. Взимат се заеми, страната се разорява, хората губят интерес. Така че отдолу ще се създаде условия, кога ще се създадат. Не знам, но някой ден ще избухне. Това не е стабилна ситуация. Доцент Лозанов. Еми, ако ви трябва да някакви разлики да видим, да, ДПС вече не е също. Преди ДПС имаше още от началото на прехода много ключова роля, балансьорен, който ги наричахме или така. А е с големи възможности за влияние върху скритата власт, невидимата, невитрибната, така да кажем. И чрез нея да може да се влияе и върху легитимната власт. Това беше персонално до голяма степен в ръцете на Делян Певски. Но сега вече той не е еднозначна фигура в границите на собствената си партия. И аз мисля, че това така или иначе ще доведе до някакви трансформации на властта и във властта. Защото ние говорим за избори и за власт. Всъщност това е продукта, който се произвежда от едни избори. Властта. Властта, която да управлява системите в страната и да ги води на някак. Второто нещо, което в смисъл тази власт очевидно минава в отстъпление и ще видим по какъв начин ще има освобождаване от нея, подмяна и така нататък. Там ще тъчат едни процеси, които ще видим веднага след изборите. За живот и здраве. А пък второто, разбира се, все по-големите поражения, бих казал, които нанася върху общественото съзнание Възраждане. И тези поражения почват
все още са в границите на някакъв процент, който не носи риск за промяна на курса на страната, но видимо има един опит. Тази партия, която ние не искаме да кажем истината за тази партия. Тя се нарича националистична партия, но това не е българска националистична партия. Това е партия на руски имперски национализъм, която го представя като български интерес. И разговорът за тази партия е много важен, защото през това влияние, включително на ниво корупция и така нататък, до голяма степен се възпрепятстваше реалната интеграция на България към демократичния свят. Тя ставаше частична и така нататък. Така че това е много съществена битка и аз виждам, че няма достатъчно смелост да се води политически тази битка. Както видяхме последната седмица, повече остават на плещите на журналистите. Като стигнем до този момент, в който говорим за политическата воля и смелост за посока, към която да се води държавата и така нататък, дайте да влезем в конкретиката. Имаме ГЕРБ СДС според социологията на първо място. Възраждане и Продължаваме промяната се борят за втората позиция според различната социология като предварителни данни, които излизат до момента. И се питам аз какво можем да очакваме и как може да се намести картината за търсене на мнозинство. Сутринта Атанас Атанасов от ППДБ обяви пред Виктор и Мира, че те били готови за компромис и че имат конкретен план. И освен всичко, равно отдалечение, премиер, тяхната формула, която предлагат за работеща, да се избира след като седнат заедно на масата. Тоест заедно двете формации или трите, защото не е ясно дали две формации ще са достатъчни за коалиция, те да излучат в последствие вече заедно този премиер. Как ви звучи всичко това, госпожа Андреева? Вижте, възможността Възраждане да излезе като втора политическа сила се схваща по чисто идеологически причини, като мотивация да се обединят проевропейските формации. Между другото, единствената възможна коалиция на тази основа, ако щете и чисто количество на мнозинство може да се състави там. Не случайно се говори за трудността коалиране между ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократична България и трети, а може би ще се наложи и четвърти. Така че, когато Възраждане е идеологически контрапункт, тогава е лесно да събереме. Там влиза и ДПС, между другото, защото ДПС... Кое е обаче? ДПС, нека да го наречим. Два ДПС, което винаги в трудни моменти е избирало евроатлантическата, проевропейската посока на Алианс България. Алианс за права и свободи на Доган или ДПС ново начало на Пеевски? От гледна точка на геополитиката и идеологията, Пеевски много повече се доближава до проевропейската линия в политиката, отколкото центриста Доган, нали, центрист в международно отношение. Така че този път те могат да се сглобят на базата на този контрапункт Възраждане. То, между другото, беше говорено и при предишни избори. Но вижте, що се отнася до идеите им, които изглеждат непреодолими, всъщност, според мен, намалява тази непреодолимост. Ако се върна към думите на професора за върховенството на закона. Всъщност, мисля, че политиците вече трябва да са осъзнали, че те виреят в една фрагментирана политическа среда. И върховенството на закона не може да е кауза на една партия. То ще бъде плод на един много по-широк консенсус, между другото консенсус в парламентарно мнозинство. Мнозинство, което може да излъчи и състав на регулаторите, мнозинство, в което обаче основно ще е компромисът. Господин Стойчев. Това вече сме го гледали. Това го имахме и то се разпадна. Ротационното правителство, предполагам, визират. Да, поради причините, които изтъкнах преди малко. Битката е за ключовите постове в съдебната система и прокуратурата. И аз не виждам движение към компромис по този въпрос. По този въпрос компромис няма да се постигне и затова най-вероятно ни чакат следващи избори. Точно тази конфигурация сме я гледали и видяхме как управлява. И точно с Кирил Петков, с Асен Василев, с Пеевски, с Бойко Борисов. Колкото до този компромис, който казвате, че Атанасов говори, аз не виждам никакъв компромис. Компромис е когато се приближиш към другата позиция. Тяхната позиция от самото начало
е за надпартийно, непартиен премиер, експерт и така нататък. Сега новото е, казаха, че е нещо дипломат, от кариерата, нещо човек във външната политика. Но тук няма никакъв компромис, аз не виждам никакво движение, защото Борисов и групата му много ясно казват, не, трябва политическо управление, трябва политическа отговорност, трябва партия да застане и да отговаря за всичко. Така че има здрава логика в това, което говори Борисов. Аз не виждам, пак казвам, къде точно се срещат тези две линии. Те са диаметрално противоположни за движение напред и не виждам. А ако нещо се сглоби, то ще се сглоби по един отвратителен начин за хората. Те вече престанаха да гласуват. Още веднъж, като го видят това, Господ знае какво ще стане. Всички казват, да, ама хората са доволни, спокойни. Вижте, в обществото много от процесите, които протичат, са под повърхността и второ, те са бавни, те не са много бързи. Има натрупване. Аз съм сигурен, че такова натрупване става и че, за съжаление, страната върви и към политическо избухване и още по-лошото е към икономически срив. Тъй като този икономически срив, ние сме отворена икономика, ние знаем какво става в Германия, ние знаем колко много нашата икономика е свързана с немската, там нещата хич не са добре. Ние знаем, че имаме 18 милиарда дупка, ние знаем, че дефицитът отиде на нива, които никога не е било. И когато някой седне да говори, ама дама, на нас относителният дял на външния дълг е много по-нисък, във Франция е 160, у нас е 30, това са смехори и това не е сериозен икономически разговор. България спокойно може да фалира и с 30% дълг. Ние сме малка икономика, отворена икономика и не може да се сравняваме с големите. Никакъв проблем няма, щатите на 200 да отидат. Пак ще си оцелят, но при нас не е точно така. И като теглим чертата, доцент Лозанов, доколко възможна е отново коалицията ГЕРБ-СДС-ППДБ? Какво прави впечатление в момента? Сякаш поведението е обрано и единственият път, който виждат формациите в момента, визирам тези две формации, един към друг. Ами да. Може да греша. Не твърдя, че съм друг път, права. Защото другия път е действително да се създаде едно мощно антиевропейско настроение в обществото, каквото започва да се генерира. И сега вече по какъв начин то ще бъде политическо представено. По едно време се говореше много за партия на президента. Вярвам, че това позатихна, защото Възраждане си много стъпиха здраво на пистата. А пък президента в това отношение се явява в малко втори състав на Възраждане. Когато Възраждане отидат в крайност и почнат да губят, както имаше и такъв един момент, приличният си образ, тогава идва една по-прилична, също така ориентирана в тази посока политическа сила като потенциал. Така че това са големите рискове, които се отнасят фактически до модела на политическия модел на страната и оттам и на развитието. Другото са перипетии. Нашия политически живот, за съжаление, това става и в медийната публичност. Дребните частно-битови перипети подменят същинските политически дебати. И ние непрестанно сме затънали в някакво обсъждане. Скъсат се кабели, блъскат се, за да не се говори за това, каква е перспективата на тази въглешна енергетика. Пеевски говори за това, че някой му стоял скута, пил мазно кафе и така нататък. За да може по този начин да каже, че са преговаряли. И сега всички започваме да говорим какво е кафето, колко е мазно и може ли някой да стои с кута на друг политик, а не за това, че се водят преговори за съдебната система и за това кой къде стои в тия преговори. Ама това не е ли политическа стратегия? До голяма степен е политическа стратегия, но политическа стратегия на тези, които искат да срутат политическото, за да могат да го подменят. В момента България е изправена пред този риск. Цялата политическа конструкция, която се гради през прехода, сега да рухне и отново да се върнем в някаква по-съветска, територия, по-съветски режим на живеене, на мислене. Независимо, че ние говорим тук за нашата икономика и опитаме да я критикуваме, заставяйки на някаква такава позиция, без да кажем, че в Русия една трета от домакинствата не са електрифицирани. А какво ни интересува това по-конкретно? Мене лично това ни интересува само в този смисъл, че трябва, когато се създаваме партньорство и отношение, да мислим с кого са. С кого са. И когато ставаме критични, от критиката към единия,
така да се каже, от това да не се пренасят позитиви към обратната страна. Защото демокрацията, либералната демокрация има своите проблеми. В момента е икономически и така нататък, и ценностни в някакви точки. Но това съвсем не значи, че автократите, които стоят срещу нея, са носители на нещо по-ценно. Господин Стойчев, имахте реплика. Ами не знам, аз тук виждам една такава малко... Не е ли важно да затърсиш наистина с кого са партньорството? Измислен сблъсък, сега изведнъж от факта, че ние не можем да си решим нашите вътрешни въпроси, от факта, че има две групи, хванали се за гушите и искат да злоупотребяват и злоупотребяват активно с силови структури, съдебна власт и прокуратура. От тук да стигнем до отсъствието на електричество, то, честно казано, няма електричество и в Куба. Даже знаем, че последните дни изобщо нямаше електричество. Но не мога да разбера как точно си решаваме нашия проблем. А нашия проблем си е български проблем. Това е проблем изобщо не е, че страната е на някаква пропаст, която всеки момент ще отиде някъде. По-скоро ще отиде някъде. Аз разбрах, че визираме партньорствата, които имаме. България си е член на Европейския съюз и член на НАТО. Това така беше последните десетилетия, така ще бъде и в следващите десетилетия. Тук проблем аз не виждам. Сега, да, ние сме малка брънка. Има призиви за друго, затова така. Вижте, той в Германия има. И в Германия има призиви за друго. Ако вземем сериозно нещата, ги погледнем, той Съединените щати са пред гражданска война. Това всеки сериозен анализатор ще ви го обясни. Наскоро бях там, видях го с очите си, то вече се вижда. Не е необходимо човек да е с микроскоп и въоръжен с някаква техника, то се вижда. Страната е в много тежък граждански сблъсък и конфликт. Всички го знаем. Пак казвам, изобщо първата задача на България не е геополитическата насоченост. Ние сме избрали, ние сме решили. Това не ни е основният проблем. Основният проблем е как ще направим така, че да имаме независим съд и прокуратура. И как ще направим така, че нашата икономика да се развива по-добре, а това означава да премахнем всички тези административни тежести и безумия, които, за съжаление, намаляват, а само се увеличават. Ние губим конкурентност това е фаталното, а не, че утре щели сме да влезем в някакъв нов Варшавски договор. Финални думи, госпожа Андреева. Пълното единомислие, еднопосночността, центрирана власт имаме в Русия. Там нямаме скандали, нали? Не сме на прага на гражданска война. Имаме единомислие и в Северна Корея, имаме единомислие и в Китай. Така че изобщо не могат да ни плашат демократичните противопоставания. В крайна сметка там се ражда управлението и опозицията такъв, какъвто е смисъла на демокрацията. Но геополитическия риск е много, много реален. Между другото, слушах сутринта разговора ви за Молдова, за Грузия. Опасността България в някакъв голям процент да залитне на изток е реална, съществуваща към днешна дата. Води се хибридна война, която е повече от 5-6, даже 10 години. Така че определено има пропаганда, определено има ресурси, които се влагат и тук, точно по тази ос, разделението. Благодаря ви много за този анализ. Да кажем само, че фактически острата битка между втория и третият. Оттам минава и сериозното геополитическо противоречие в активната политика. И е много важно ГЕРБ, които продължават да бъдат най-мощния политически субект, да стоят твърдо на евроатлантическа позиция в тази битка. За сега така изглежда, така но заедно изглежда. С това те имат винаги възможността да влязат и в арбитражна позиция. Ще видим. Благодаря ви много за това, че бяхте тук. Тепърва ще видим как български избирател ще нареди картината и дали нещата ще изглежда така, както ни показва в момента с предварителните си проучвания и социологията. Ще ви поканим отново след 27 октомври, за да видим какво се е получило и от тук на къде. Сега реклама, уважаеми зрители. Продължаваме напред. Останете с нас до 12.